Гледахте по погрешка. Епизод от поредицата от Боргов. Ролите озвучиха артистите Веселин Ранков, Георги Тодоров, Здрава Каменова, Георги Манев, Елена Бозова, Ирина Маринова, Георги Спасов, Ненчо Балабанов, Здравко Димитров, Стефан Сънчеджиев Съров. Песента от Боргов изпълнява Борис Солтарийски. Преводач Здрава Каменова. Български текст на песните Десислава Софранова. Тон режисьор Стамен Янев. Режисьор Десислава Софранова. Творчески ръководител Венета Янкова. Филмът е озвучен в студио Александра Аудио. Продуцент на българската версия Disney Character Voices International. Yeah.